Здравейте, аз съм Shadowhex и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където ще играем Doors на супер труден мод. Дали ще успеем да го спечелим и колко ще бъде трудно, предстои да видите. Вие ако желаете още епизоди на Doors и на други игри, може да напишете първо кои са долу в коментарите и второ да пръсете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден, а сега ви пожелавам приятно гледане. Добре, аз отивам за ключа, ти си събирай паричките в началото. О, да! О-хо-хо-хо-хо! Няма о-хо-хо-хо, има о-ха-ха-ха, взех за палка, ти взех всички пари обаче. 105 кинта! Давай! Опа, буч! Добре, чисто е. Има злато, не е чисто, лутваме. А кюлчета, уста... Имаш ли запалка да тук има да си вземе? Леле, земи нещо ти, че е много голямо уста вече! Върни се отзад, има запалка. И на мен ми е голяма устата. Къде? Е, в този отворения. Ти пък кога взе запалка? Началото има. Идва! Влизай! Така, мале! Кво е това, бе? И шушука ми в ушите. И на мене? Помислих, че ще умра. Аз мисля, че ще се върне. А, каква е тази стая? Това е много брутална стая. А не, чакай, тази сме имали преди. Просто ни излезе по-рано. А не, две легла? What? А, витамини? Витамини. И на къде? На тука. Айде! Добре, това е много интересно. Очи! На време се обърнах. И леко ми вкара демидж въпреки това. Да, вече отворих без искак другата. Пак, пак очи. Пак има очи. Надолу. Внимай, барана! Внимавам, нали го гледам буквално него. Откъде да те... А, какво стара? Влязахме в следващата стая. Охо! Чакай да си взема броня. Охо-хо-хо-хо! Мъни, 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 мъни! Пайдата ти! Към коя стая сме? Чакай малко да лутна. Леле, взех храната! Майната ти иска... Е! Но по-добре ти да я ползваш, защото иначе ще се самоубия. Натам ли сме или натам? Щях да ти предложа да я метнеш върху мен, да видим какво ще стане, ама не дей. Питък наляво или надясно? Седем ми любимото число. Позна! Той е път позна! Винаги хора избирайте 7 като така. Добре, това ми излиза чошко, така че... Имаме? Има злодей! Да, аз стоям към по-далечните. Обикновения е. Да. Така. Нещо чакай, падна. Аре бе! Чакай, осветявай пътя, а така. Няма нужда двамата да хвърлим запалките. Пъска ми. И на мене! Ох! Оба, зитан е много голям. Спирам да отварям шкафа аз. Тивам да търся ключа. Не, тука витамини земи. Не натам! Напред сме. О, този как ми излезе. Кой бе? Черния. Така, 11 към 12 сме черни. Аз причино съм и направо ме съсипа от сърбене. Чеши го този голям нос. Амаре, че за палката хъбим. Айде, айде. Нали сме нагоре, да? Да, да. Коба. Козе? Мари, това как се чувства едно Астерикс и Обеликс? Така го нагъна. Само да ти кажа, вече не отварям нито един шкаф. Що? Много е голям. Много ли е голям? Остатата гадина. Оба. Да, да, да. Как оцели. Бърза. Оцели. Мали човек. Мигна ли? Да. Идвам. Пак и ръж. Хубаво е да е. Чакай, че много съм назад. Това е така. Между другото аз имам 500 кинта. Аз 1070. Моля! Еми, пич, нали ти казах, че съм пред умиране от събиране. А, по... Последна колба, а не, трябваше ти да вземеш, не... Мизерник! Нищо, следващата я взимаш ти. Отвори вратата без да искаш даже. Да, отново. Добре, добре, тука поне спокойствие. Тука поне има светини. Това е изи. Може да ходиш в мен? Не бе, стига ходи в мен, бе, човек. Намери, зави на някакъв, пак е в мен то. Аз съм по-напред от тебе. Не е вярно, аз го дръпнах даже. Аз го дръпнах. Пич, на моя клип изглежда, че аз го дърпам.
Я гледай кой е по-напреден. Ти си зад мен, но някои рамената ти някой път излизат отпред. Човек, аз съм с две крачки пред тебе на моя екран. Абсолютно не е вярно, на моя екран сме един в друг. Гардероб! Типа застана баш до вратата. Записна ми вече. Няма значение. Вътре. Майко, как се изстреля ненормалника? Вънка. Чакаме. Ехо. Чакай. Идва. Оле, бе, аз влязох на косъм. Ще те репорта. Без косми. Май за събуши. Ай, идва. Мале, как бейт на тоя. Пича, в последния момент се чува. Стоим още. Още поне два пъти ще мине. Идва. Ах, че нагло животно! Идва! Мале, кой се забавя нарочно? Бая се забавя при това, чакай, не бързай! Дай да пидеме по едно чайче. Чакай, малко, чакай, може да довършим път. Идва! Да! Брат, това май е рекорда му за най-много връщания. Не, ти когато умря се върна много повече, май. Или еднакво, не знам. Идва. Добре, вече мисля, че сме на рекорда поне, ако не сме добили. И той може май до 12 пъти да се върне, не съм сигурен. Да, но да не го направи сега. Къме? Няма го вече. Айде! Да, прав си. Само те чувам, не те виждам. Къде си? На вратата съм! Ето я, давай насам. Чакай, че... Чакори някой зад нас. На мене ми се причуват много неща. Злодеи. Мале, псътка, що не мога да погледна, чакай! Мини до това, после го погледни. Стой, бе, човек, много бързаш! Ма, брат, и на мен ми съска. Пак! Ухапаме заради това, че ти се бавиш, просто мини и не после... знам на къде съм, бе! Не знам на къде съм! И не знам къде си, аз не мога да те видя. Чакам те тук, на вратата. Ето, давай! Да, вратата чакам. А, здравей. Майко, аз се дезориентирах тотално! Ти си Барам. С... Ето, намерих, отворих. А, псътка! Ох! Васе? Пич, на къде съм? Васе, ти си. Не знам, до вратата си. Ето, не гледай! Леко ме чукна, ама не беше фатално. Леко те чукна. Минахме го. Гледай направо. Оле, мига! Мига, тежко мига. Аз отивам далечия. И аз. Идва. Ей, чушка, бе. Меме, изрода. Така. Кво отвори? Чухте. Да, хапнах броня, защото нали ми се източи бронята. Лада. О, очи не гледай. Чакай, то ми псъска, трябва да отида до легото да погледна. И защо ме хапеш? Пичо, иска да те хапе. То ме чука, айде! Пак ми добре, че си сложих броня, че иначе ще да съм на малко хилт сега. Давай напред. О, колба! Ама... Чакай. Ти ли ще взимаш или аз? Аз нямам никаква колба. Е, аз съм почти на фул, на един удар съм. Я съм на един удар. Давай пи тогава. Айде пия. На кой клипа на него колбата? Аха! Трябва ключ да търсим. Казах от човека, който ми изпи всички колби веднъж, в моя клип. Веднъж. Една единствена. Намери ли ключа? Намерих стаята с ключа. Ааа. Намерих фенер, това е добре. Намерих ключа. И аз фенер. Видях, браво. Добре, два фенера, идеално. Скрито няма. Ей, колко е яко така. Мигам, гардероб. Дам. Погледни го в очите. Па прави. Не го гледай. Да, знам, не ги знам, какви умения имат, така че няма да ги гледам.
Така, давай аз да светя. Ти щом ще светиш, аз ще пестя фенера в началото. Учи, маре, Томе! Бе, брат. И мене много ме очука. Въобще не ми, ливавото не се показва през въдните някои пъти. Трябва ми хелп на мене вече или броня. Добре, следващия ти я взимаш. Надолу гледай. А той беше ваша вратата. Да, чакай да отварям. А, очите се показват най-накрая, малко почивка. Шкаф? Не бе, очи са. Не бе, не бе, говоря за... А, добре. Ти... Ето чакай, тук изпуснахме. А, а витамини изпусна те... нещо! Еми а, дай! Айде! Аз съм с пълен фенер почти. Така. А, е, тука сега ще се спалне тоя, бързия. Не ми кажа, че на тъмно ще бягаме от него. Ами... може би. Има ли граната? Аз имам граната. Но предлагам а, за 50-та стая да го пазим. А, това не е неговата стая. Ай, а, псът на ми! Коба, коба! Къде? Вземи колата. Добре, дай малко да пинам. Айде га. Добре, нямаме шанс да лутнем тия шкафове, освен не тия пари да взема. Така че хайде. Той се спауна. Ето го! Казваме си накъде завиваме, задължително. Знаеш кога ще изпия витамините и ще ти казвам, ако нещо... Няма да, да ги пестим, аз също имам две витамини, така че... Така, гълтам ги, тичам като ненормален. Добре. Не се вижда! Не, обърках! Наляво е! Не умирай! Имаш витамини, не можеш да умреш, аз не го обърках. На къде? Наляво! Надясно! Ясно! Направо! Добре, измъкнах се, нямаше нужда да пускаш витамини. Аз имаш те виждам! Боже господи! Не гледай! О, брат, брат, не е честно, не е честно, бе, защо сте го сложили баш на изхода и се спомва точно когато вляза. Между другото, ако не бях изпил колбата, щях да умра. Знам, това ти казвам. Добре, че изпи. Чакай, 400! Аз ще поползвам сега фенера малко. Добре, давай. Има такова пред нас. Кой има пред нас? Давай, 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 отваряй! Не гледай. Майната ти. Псътка ми. Ама айде, изяж си го! Гардероб ти трябва! Добре. Ръж е. Е, да. Оп, очи има пред нас, да знаеш. Оцели. Моля, и мене без да ги гледам. Аз не можа да си смъкна надолу това на време. Аз не ги гледах. А коя врата бяхме? О-оу, монстър е. Не знам. Сега ще изядем дървото, знаеш ли? Да, но да не го. Ааа... Не мисляте дърво. Няма ли някаква джаджа да ни спойване? Да, не е насам, чуват се изрудски звуци. Те изрудски звуци никога не са били... те опасните. Да фърля ли граната? Ама не знам какво ще стане. Ще... Чакай, че ми пъска, псътка! Ако ме охапиш, умрат. Ми Васе, не знам. На ключа пише, бе! На ключа пише! Сериозно ли? Да! Брат, няма да играта. Защо трябва в средата да го сложите този звяр, бе, брат? Знаеш колко деми ще убие? Не мога да не гледам напред. Той къде ключа? На под половината хилца. Ох! Не, а, тук има лепенка, е... лепенка, лепенка, вземи! Давай, давай, къде е? Ето тук. Ама монстър е? Това какво е? Или 60 по-скоро. Това е 44-та стая. Чай, че ми псътка точно докато съм до това. Взе ли ключа? Не, къде е ключа? What? Ми някъде си го изтървал. Аз? Аз Иван го търся, бе, пич. Намери го. 44-та ли пише? Да, 44-та. Еми, значи ето на, на другата страна. А! Не ми кажа, че винаги си е писал. Да, да, винаги си е писал. Оле, не сме идиоти. Да, знам. Чакай, давай, свети ти. Мам я на гърба. 45-та... А, тук е изи. Давай. Лош човек. Или глава, каквото и да е. Нещо ненормално е. Влизай! Мале, навре... Това беше... Не, бе. На косъм. Има колба. Колба. Еми, айде ти... Май си на по-малко. На 60%. Аз имам и... А, монстър, вземи парите, ще ми изяде!
Аз опитах да ги взема, ама ти... Аз дори не ги пипах! Не ги пипах по принцип! На колко хелт си? Няма нужда от... на 100 комбинирано и с двете, и с колбата, и с живота. Аре бе! Този сега... Ще го гърмим ли? Трябва първо да намерим бомба. Аз имам! Гърмим, разбира се. А, ми джиджи, гърмим го. Оле, не, пак! 1200 клинта имам! Аз имам 2100. Давай, айде! Айде вътре! Аз на страни, да гледам как ще го гърмиш, защото иначе ще ме убиеш. Чакай, знаеш какво? Предлагам като си за надолу, нека се качи нагоре. Да, разбира се, разбира се, това е много добра идея. Търси книги през останалото време. Добре. Добре. Да го фърлям. Не, чакай. Чакай. Аре бе, тъмън отидеш да се опитам да те хвана как го гърмиш. Давай, стой там отсреща, готов ли си? Давай, гледай, вот така да гледам. Сега, ако не умреш, е голям цирк. Раз, два! Алелуя! Айде, о май гад! Давай! Ти кош да изсъхне. Бързо, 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 търсикни ги, защото да не вземе да се съживи. И аз това викам. Добре, намерих още. Ти отивай горе да ги търсиш, а правиш ги това на тия долу. Търся долу. Така. Тука взех всичко. Боже господи, милия. Така, горе долу сигурно всичко съм взел. Ако съм пропуснал нещо, ще се върнем. Отивам горе. Бързо, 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 бързо. Една горе. Така. Тога не виждам още. Шкаф с две витамини взимам. Бележката взимам. Аре, де. Добре. Але те са го направи трудно се взима. Така. Не е трудно. Ми бавно става. Олеле, направихме го с дърма. Ей, този път и двамата ще минем евентуално 50-та стая на супер хард, което е постижение. Така, чай сега да записвам цифрите. Добре. Кажи кога да ти диктувам кода. Е, аз ще го гледам. А, ти ще го направиш, еми хубаво. 7... чай, че са разбъркани. Чай, ще събира останалите книги през това. 8... Луна... 6... 4-4 кръг... 0... 5 звезда... 2... 6-4... Стига си тробал, бе! 7-9... 8-6... 9-1 и... Монстър е, липсва ни една книга или аз съм сляп. Звезда нямаме. Звезда. Чиста звезда, истинска звезда. Ми добре, отивам да я търся. Те може би бяха в шкафове някои книги. Я да проверя. Не, тази не е... лепенка. Добре, супер. Това е странно, защото не я намирам. Не, тук. Ти провери ли да ти е втория ред на твоята страна? Не помня какво проверих, аз набързо. Нали ми каза, че ти ще ги събираш? Аз сега какво съм изпуснал и къде е? Ето я! При теб ли? Да, едно. Айде, идвай. Идвам. Мале, това стана телефонен номер. Това буквално прави 50-та става по-лесна, защото не трябва да се занимаваме с това, само трябва да разгадаем кода. 7, 8, 6, опа. Внимавай за окото, като отвориш. 2, 4, 9, 6, 1, 1. Готово. Отворихме ли го, браво? Внимавай за окото. Няма око, нещо мига. Е, мига, мига. Е, нямаме нищо, давай. О, да, let's go! Вземи си колба и аз ще взема колба. 250, добре, купувам. Колба. А, не, това не може и аз да взема. Това разбрах, това е което получаваш от 50, от 1000-ната стая. Да, джаджа. Аз взех ключа. Ще го взема това. Добре, изземи запалката. Айде.
Чай само ето да видя дали нещо друго ще направи. Не, ти не правиш нищо. Димай да не умреш! 10 стотинки. Ще му типна едни 10 стотинки да има момчето. Добре. За нищо, айде. Така, много внимателно. 53-та. Да как работи. Нямам идея как работи. 54-та. То също ти подсказва, когато има чудовище около тебе. Не, не мигна. Или пък... What the hell? Не, то на тъмното няма да мигне тука. По-нататък ще мига. Добре, аз имам такова. Свещ. Чакай, чакай, че ми псътка. Давай. 56-та. Витамини. Три витамина имам. Аз имам два. Очи. Ключ вземи. Намерих ключа, стой само да лутнем тука в... Да. Къде си, бе, шефе? Витамини, взимам ги и аз. Добре, сътна. Витамините. Колба, колба, пи! Дай, че ми е на... Аз съм на макс, не ми трябва да се. Аз съм почти на макс. Еми, добре, ще изпия като намалим, защото със сигурно ще стане нещо лошо. Добре, давай, айда. Остава. Сътна някъде. Чули го това? Чакай, чакай! Давай, айде. Чай, ще изпия колбата са. Да. Зяна гадна. Чакай, айде, давай. Това... Айде. Сътка ми! Ключ, така да е, очи. Трябва ми батерия за фенера. Това е супер със. О, кинти! Може да питам как на светла стая ми излезе псъткащото. Ласе, вземи витамини, че аз имам 3. Ей, аз имам 3. Не, взимам ги тогава. А, не мога повече. О, гранате! Моля ти се, няма факъп. Добре, топата хвърля. Няма, аз попитам. Пази я за стотната стая. Тя къде се хвърля или мога ли въобще да я мет? Между другото, тук е към Дарум, ама няма да ходим. Монстър е трол такъв! Ти си говедо. Защо светна така, че да не мога да разбера какво се случва? 62-ра гоним. Давай, търси, раздели се! Видях го, виждам го с таблета, от другата страна е при мене. А, читър! Ай, отивай, аз те чакам тука. What the fuck, Ана? Това е много добро! Бори. Браво, бе! Аре, бе, Финер, работи. Чакай да лутна само набързо. Ама, човек, излизат ми тия на екрана. Добре, идва митна. И то много, побъркаха се. На мен за първи път ми излезе. Свърши ми Фенера. Докато дойш ми излязоха 3. Мига. А, това за очите. Къде видя очи? Еми, няма... Ладно. А, чай, това вече не са. Ила. Излез, вихаре! Излез, чочко! Ама ние вече може да стоим безкрайно в шкафовете. Така ли, що? Ми сега се задържах и мога. А, псътка, що? Чакай, вратата, вратата! Браво. Моля, виж вратата, коя е. Сега ще проверя. Не. А-ау. Псътка сега... ми! И сега го правим! Ще опитам да направя някакви читове. Не. Оттам се... Без да иска я отвори. Оттам се чува чудовище. Пак, аз значи, ти казах. Значи, като се чува чудовище, може и от наистина да е почуването. От звукъде. Витамини... Минерали... И аз взех витамини. Колба аз... за тебе, Васи. Ооо, колба! Ева да отвориш тук да вземаме безкрайен хелт. Ма аз това не го взех. Имаше един ключ такъв, как не си го взел? Ебавам тебе, Уили. Аз знам, че ме... Ооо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 
нещо за повече. Добре. Аз взех 6 малки и 3 големи. Нега растение, не забравяй. Боже господи. Витамини има, ако нямаме. Мале! Кръвта ми изчезва между другото, знаеш ли? Не, това е като си на пълна кръв. После изчезва. Трябва да ти набит демиджа да я виждаш, защото не се регенерирам повече. Чакай, за батерия си взех. Батерия нямам никаква набър. И аз нямах. Нямам нищо за осветяване, нищичко. И аз имам само фенер. Ама аз нямам батерии на фенера, имам нула. Еми, моите са почти нула. Това беше всяка да го заредих. Имаш запалка сигурно. Нямам! Ми няма значение, ти от... 68, нагледай.
Давай, минаваме го сега или никога, 69. Но никога. Леле! Бомбата! Бомбата! Не бе! Защо пред там бе? Не бе, монстре! Защо се мята напред? Предният път се метна в краката ми. Как работи тази граната? Ти ще взима. Няма да я пипа. Защо се самоуби, бе? Монстре! Завърши го за мен. Пребих се. Ще те репортна, бе, брат. Чакай. Ти си... Ще стане и ще те убие. Гледах на оня клип, уния ставаха след време. Ти си неадекватен! Как ще я хвърлиш така? Не работи хвърлянето, това е Roblox. Тук не знам къде ще се хвърли. Аз като я хвърлих, я хвърлих надолу с главата. Просто я надолу, директно надолу. И веднъж бягам напред и гледам. Опа! Пред мене самята и давам назад обратно, но то нямаше как да оцеля. То ме беше наръгал вече два пъти. Да, видях! Идва! Защо не влезе бета? Чакай бе! Добре, бъкни! Защото не се чу! Боже, Василе. А, нали знаеш, че тук са, ако дойде съм GG? Васе, само да ти кажа, нали знаеш, че не е само Майкъл. Майкъл е първия, после ще покажат още. Псът къщо! Не го виждам! Мъкни, не виждам нищо! Какво ъгълник е това? Ох, майко, напрежение! Гледай да не се насъри, брат. Майк. Леле, такова напрежение. Качинг! Идва, има такова светлина при теб. Видях. Оооо! Това въщето ще вземе да го мине наистина. Млъкни, защото ми излизат и очи. Майко, брал си я лайката. Псътка ти, не ми псътка. О, боже. О, леле, наистина. Аз... Нещо се щупи назад. Не се чупи, почнки ти издават звук понякога. Леле, паяк. Имаш броня, използвай си бронята, ако ти е свали от бронята, измина. Така. А, проблем са. Не знам как да гледам за вратите. Еми аз ще се опитам да ти помогна. Брм! Така. Надясно се. Добре ми помогна. Ти не знаеш колко мисля, когато ти камерата е бъгнала. Не мога да помагам, ти се прави. Майчице мила! Мале много се клати! Аз ще гледам назад да го видя къде е. Настига ли ме? Да, настигате! На тебе, на... за тебе, за тебе, много е за тебе! Мале! Ами не пих полушанка! Тук що ми направи корицата, така че мерси. Аха! Осемдесет и четири. Млъкни, защото гледам кой номер е вратата. 80. Аааа! Мале, не! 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 Банан и Джеф! Брат, защо са такива тия, бе? Да, ги нямаш и толкова лесно, щеше да е да го минем, ама не може, защото тия са задници. Наистина, този пич Джеф, ако го нямаше, щях да го спечеля сам. Ама, уви, появи се и баранчето малко му помогна. Надявам се епизодът да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!